Да, може би си права, но също може да е някой седмокласник. А, ама не знам, може наистина така да мисля, точно не се знае. Въпреки, че съвсем възможно да е някой петокласник или шестокласник, може да е от нашия клас. Защото аз говорих с момичета от 7 клас, мисъл, ако е така, разбира се, че е нормално да ми кажат. И те казаха, че не знаят и те, нали, кой може да е. Ти много по-красиво и много по-известно, много по-яко момиче от мен. Как беше? 100 пъти по-красива, по, беше по-яка от мен. Да знаеш, че колкото и яка да си, много те обичам.